Радвам се, приятели, че сме заедно. Номер едно. И първото нещо, което човек трябва да се сети, като се събуди, е за Вселената, т.е. за Господа, за символа, за прекрасните неща. Явно, сега леко ще ви поразкажа, защото човек такива проблеми, като се събуди, първата мисъл е за децата. Прекрасно. Децата трябва да бъде в това. Първата е за Господ. И децата, ако са му болни, той се събуди за сутринта, леко е пределно, вика, детето е болничко, я да го нека. Ако се сети за Господа преди детето ти същия ден е излекувано. Не се шегули. Това е така. Обаче, значи, с Господа лягане, с Господа става. Всяка една, Господи, помогни. Имаше, сутринта казах утринната молитва, обаче в планината съм и там правих календар новия, който беше 9-месечен с 3 сезона. Зимата отпада като сезон. Пролет, лято и есен. И ми казвам, сега Симко, да минаме на работа по 24 часа какво? Как по няколко часа, от толкова. И те ти дават тестове, задачи, работи, 1 милион, да се занимаваш. И се занимаваш, като мислиш, че тя работа е безмислена. Не. Небето не прави нищо без смисъл и без значение и винаги има коефициент на полезно действие и то е 100%. Ама докато включиш на вълна, с аналитични си земено викаш, сега. Какво се занимава с тая? За мен е глупости, диготи, нещо. Сега това календарче, нещо това да правя, онова да правя. Разни такива тестове и задачки, но чисти просто те те водят и те обучават. И ми дава, вика, сега, Синко, ще направиш 10 молитви. Твори. За какво молитва? Вика, гледай схемата, която е религиозна. Има молитва за добро. Има молитва за добър вечер. Има молитва преди яден. Има молитва преди път. Има молитва преди всякаква работа, но има молитва преди оран, преди строителство, преди да правиш чешма. Бе, много молитви. Почесвам се аз мързливо за ухото. И обаче няма. Това вече сутринта от 4 часа вече те будят, почват, качва се, посреща слънцето, всичко спартанско обучение. Това казва, не ми вярвайте, ама не слушайте. И ето, и аз. Това към 10 часа ми даваха такива тестове за разтоварване. Нали? И този тест почва. Тя сега, аз се почесвам и викам, колко време? До 12 часа, 10 молитви. И аз викам, вече почвам да ставам лисица. Стара лисица. Утрена молитва. Добро утро, Господи. Идеално. Вечерна молитва. Нека наш Господи. И добър вечер. Почва да си. За ядене. На здраве, Господи. Почваме да хапваме, нали? На здраве се вика, като ги завършат. Не, малко по-подробни. Нали, аз така. Лек път, добра цеста. Нали, не знам как беше на английски това. Казаха ми го в Лондон сега, добър път, защото ги попитали как е на английски. Как беше се организирано? Да, имаше нещо. Да, точно така. Титулите ли? Това обаче не го запомня. Гутелайзер на немски. И сега, обаче, не става. Кажи, като тази утрена молитва, която тогава я мисли, докато одобрят. Слагаш повече думи, сваляш тия някои, които наистина са те наречените паразитни думи, които утежняват нещо. Те са съюзи повече, ако сложиш от двата и така нататък, всеки, който е учил и знае за това. За това се проверява и за това има редакция, която съкращава текста или евентуално като го коригира с увеличаване на количеството думи. И аз направих и точно ми харесваше за път. Много хубаво. И за работа винаги викаш Господа, светлата сила, която да ти помогне в това начинание. Господи, бъди в мене в това начинание, което започва. Нали? И пак води ме и ме напътства. Добре. И накрая, благодарим ти, Господи, примерно прибираш от път, че ни закриля с всемогъщата си десница и не позволи да ни се случи нищо негативно. Или там не знам точно как го бях написал. Аз съм забрал, това е било преди 15 години, че изпомня всички молитви. Бях ги записал на една пърчаща тетрадка. Още тя отида някъде, тя утрената се не запомнила и една-две още. Така да стува.
гледам прекрасното синьо небе и първоначално викам, при обучението трябва да мина през тренажора. И на тренажора какво става? И аз си затвори очите. Вика, главата ти е най-мощният компютър в Вселената. То нито един земен компютър или нищо, което има техническо вътре, материално, не е по-висше от това, което ни на рамената. И вика, най-малко и най-мощният компютър, който ще го измислят на земното кълбо, е 1 милиард пъти по-слаб във всеко едно отношение минимум, а може и 10 и 1000 милиарда, от твоята глава. Вика, затвори сега да видиш какво ще стане. Да. И се явява един екран, като на голям хубав телевизор. Син, като това не бе даже по-хубаво. Точно, ама само син. И минава един месец, значи това на тренажера. И на този екран почва да текат работите, които искат да ти ги дадат под формата на картина. Сигурно някой се го превежда. А аз по едно време след един месец, дали съм малко завзек такъв, и казвам, стига с този екран, поне облаче да има. Е така. И на следващата сутрин ми се дава един син екран с няколко бели облачи. Значи моментално ти изпълняват желанието, защото и някой път като ми омръзне, този екран го сменям. Все едно натискаш на компютъра. И по едно време отивам, слизам от планата, отивам при моят приятел от дете и гледам, той си служил какво? Не знам, може би едно зелено поле и един бял път посадил отгоре точно такова синьо небе с облачета. Тя не знам къде го има така. Тя на неговия компютър беше. Викаме, ти много си напреднал в духа, бе. Я погледни каква хубава картинка си служил тук. Нали? Защото вече аз го виждам. Другото, което е, като вече продължаваш да не можеш да схванеш нещата като на кино, те вкарват вътре в ситуацията да участваш. Вече всичко става обемно и ти ставаш един от изпълнители. Значи всичко почва да се задава като сега, обаче ти дърпат голяма част от съзнанието и от свърхсъзнанието вече го изключват. От съзнанието, подсъзнанието ти остави със съзнание, работиш и самосъзнанието даже се ти го изключва, само знаеш кой си. Но ажива, те те дават такива ситуации, където ако си в това съзнание, което е през деня, при тебе, ти няма никога да сбъркаш. А те ти дават дали имаш някаква остатъчност на пороци в подсъзнанието. И ако не си бил много голем пияница и през това време, гледаш, минаваш и ракия и пише 25 годишна или уиски, това онова, и ти викаш, чашки, това е под формата на съблазън и изкушение. И викаш, понеже ти изключил, понеже ти вече си поел пътя и съзнателно никога няма да го направиш. Какъв алкохол, какво месо, нали ще там светия. Обаче като гледаш на масата, това изчистя. И понеже ако остава още в подсъзнанието и сянка от старото, което не е изчистена програмата, нещо те побутва, аз викаме, аз всеки пине една глътка, голема работа, маса, свободна, то като на шведска маса, нали, няма никой, жива душа. Отварям, тук, щак. Когато излизаш от това състояние, ти ще се усещаш. Аз знам, че съм в бъгалото или съм на стол или лежа. И се, що ти? Значи, аз идвам съзнанието, никога няма да си го позволя. Не може да си изкараш изпит. Това е изпитвали сме десетки пъти, аз това често примерно, зато убих 300 кила един уссурийски тигър с пръста, разбира се, с лъч. Що ли живота? Ми беше изразнал от клетката и вървеше по-лет и, аз вървам в един огромен зоопарк, хубав, прекрасен слънчев. Клетката по-отвора и изведнъж стига, че ти знае сега, като мене гледа, докато котът тихо, котко не дава, не се спира, нужда се опашка в земята, не ме гледа нещо. И вика, то ще да мине покрай тебе, да измърка, да се оттърка и край. Нищо не ще стане. Освен това вика, той тигър е тревопасен. Той не е хищник. Но има вид на тигър. Да няма никакво значение външния вид. Ще гледаш същността на нещата. Те почва да те учат да виждаш зад нещата, същността. Външното и ние сме си казали, змичелие. Но змичето най-безопасно, най-прекрасно, дори и, така да се каже, смока слепок, който върши прекрасна работа, почиства земята като тия подземните. Що ме змиче е дълго такова и е без крака, да не е гуща, а има гущачета много по-отровни, такива зелени или кафяни, и ти отиваш и го тъкваш. Ма защо? Така ми е лишено. Змията, да, тя е опасна, няма такива работа. Ще го приемеш, това е Божия цар, който е прекрасно.
Земята е носител на мъдростта. Единственото, което разделя от висшата духовност, тя е духовна на земно ниво. Главата е плоска. Почва ли да има изпъкналост на главата, каквато и ще да е, на птиците, на рибите, знайте, че те вече започват да преминават от физическия свят, физическата вселена в духовната, в ангелската вселена. По това се случва. Няма да ви откъсвам за работите, четете ги ключите. Той е написал там за формата на главата, такива дебели книги. За България специално изследвал го 14 години ходи из България и изследва. Тия такици, тия шопи, ония слънчени, тетите са там, тия по морето, където са. И изследва и много из цяла Добруджа. И няма край в Родопския край изследва и всички хора. Значи най-напред като външен вид, уши, нос, очи, вежди, ръце, дължина, всичко. Написано е такива. Формата на главата, точките, центровете, защото дори, че сме ушени и същия, ама не сме и същи. Всеки е уникат. И всеки от неговата група. Аз може да съм се родил в Ямбол, обаче имам белези на един роден от Лом. Но как така? И така. Нищо, че сега просто е разместено място. Но мястото има значение и сега за това ще говоря. Така, това беше като увод. И понеже днес е прекрасен ден, и е ден на билките и на лятното слънцестоене, ще кажа някои, те, които са ме слушали, да ми простят или които сте чели моите неща за билките, аз ще кажа само, ще побия жалоните и ще кажа магистрала. Кажа онова, баба ми, не случайно на родната ми баба, която е майка на баща ми, нейната сестра се казваше Марина, това е космическата и земната личителка света Марина. Марина беше билкарка, знахарка и от 100 села. Наоколо, в това селото, бащиното ме идваха да ги лекува. Лекуваше по всевъзможни начини. Баяне, гледане, правене, потъпяване краката във вода, като вижда, където слагаше шепи пепел от огнището и няколко 2-3 шепи морска сол. И огнището, тази пепел, аз после разбрах, когато чак сега се установи, че тази пепел, след включване на електрическа полевата във водата, такъв уред има, детоксикатор, изчиства токсините. Баба ми го е знала сигурно преди 100 години. Да топи се в едно, то тогава не е имало бидони и варели, ами едно каче. До краката човека е почернял на се. Той просто да му дъпва токсини. Но, дали му топла вода и сол, морска, и след 4 часа лицето му стане розово и ушите му по-розови. Тя го гледа по уши, по това, онова. Така. Но тя береше билки и мене ме водила, вече беше на 90 години. Аз много малък съм бил, 7-8 годишен съм бил. Но баща ми е ходил с нея и той знаеше, но това той е техник, човек, такъв военен пилот. Това изобщо не му е работа, ама по-назнайваше. Беше научил и от баща си географството. Само двамата с него наприхме, значи тя оставяше на къща. Всичко. Нищо, че иначе те пише мързели. И сега баба, като излезе преди изгрев в полоса да бере билки, вземе и билките, които са набрани от децата, ги слага отдолу. Тие са чисти, с чиста енергия. Аз не съм замърсен с нищо, аз съм едно малко дете. Не съм си псувал комшията, не съм налитал на бойна тона, не съм изпил един тона кия. Нали? Значи чисто ми е всички тяло и всичко е чисто. Аз се пил от дете. И тя като ги бере, тя ги отделя. Когато има изключително отговорно от тия билки, които са бани на небето, когато няма нито едно облаче, дори бели облаци, а само едно такова синьо, и слънцето светна още от самото начало са си, и билки също ги отделя. Това било заявено. Аз чак сега, минава половин век или не знам колко след, почва да ми щрака нещо, защо е било така, защото има значение. Толкова голямо значение има, кой ще откъсне тази билка като пипа, той моментално предава своята вибрация и своето електромагнитно торсионно поле, наречено квантово поле или светлинно, на това. Отпечатък. Денение няма. Всичко. Зима, тия билчици са абсолютно чисти. Те са събрали огромно количество слънце и чистота. Полоса, което е
сутрин всичко е чисто, всичко е спокойно. Тогава се бе. Така. И челъма, баба ми още тогава се чудех, чак сега го разбрах защо. Защото и учителя го е написал, и великите гурусини тук, след като след инцидента години и половина съм болнични, седа и си чета тибетската медицина, чета разни дебели книжки, почвам да си мисля, имало челъмта. Знаете ли, билката не е 50 на 100 от лечението, билката е 49. Защото не материята, за която ще говоря след малко за духовния егоизъм, не материята, а духът винаги командва в цялата Вселена. Няма нещо, което да не командва духа. Значи, пак ако съм от едно предприятие и влизам да работя като прост метач и шофьор, аз ще командвам и директор, и заместник директор, и всичко, което може да бъде от 300, 500 и 1000 човека, и не се шегувам, колектив и най-голямата, примерно, корабостроителна фирма. Не друг, аз ще командвам. Защо? Защото знам целуните. Защото съм най-духовният от всичките. Значи най-духовният команда. Тихомолком, смущаване на мисли. Директорът по време ще почва да се чуди, Ванчева, как познах това отпуск или как много не му дадох 1000 лева награда. Това никога не съм го правил при тия 25 години, докато съм шеф. Почва да прави такива неща, които сам той се очудва. Сигурно си ето и 5-6 години, като направих този номер, но потиграх, защото не бива съзнателно белия адепт не прави цяло. На колегите и на басучите са позволени. И тях точно за това са. Значи те трябва да свършат тази работа, не аз. Челната работа, значи аз съм водопроводчик, те са каналджии. Аз ги уважавам много. Едно да буташ в канала и да пизеш вътре кал, да се къпеш после, да миниш на кал. И друга водопроводчик, аз си вътре синчетите. Какво бе болка, това не тук кранчето ми се развива. Да, кранчето чист. Нами и ръкавица за плаща ми, аз отивам, късме. Доволен. Ама водопровод, каналджия, бутуш. Бе, тук какво е това, бе? Това е черната и светлата сила, няма друга. Черната викаме за каналджите, ма те са по-необходими от нас. И са между другото, по-трудолюбиви и по-изпълнени. Това го казвам отговорно. И учителя го е казал. Но го е казал така, като в едно изречение го казва. Вика, дявола и тя тъмната сила е много по-отговорна, много по-изпълнителна и много по-трудолюбива. Някъде да е казал една укорителна дума. Да, Архангел Михаил се боли за Моисеевото тяло. Моисей ще отива, разбира се, обаче земята никой да го пусне. И той е дявола. Но според църквата чели сте, може би, тази случка. И казва, и сега седи лукавия, цялото на Моисей там, Моисей е жив, той после си с тялото се отива нагоре, точно това иска да направи Архангел Михаил, да го вземе заедно с тялото, а не тялото да остане, само душата да вземе. Но той има право на душата. Но за тялото трябва да иска разрешение от шефа, господаря на земята, на плътта. Говоря ви истини, както никъде не са записани. Това са просто от космоса. И той вика, дявола вика, виж, няма ти глава, ти трябва нещо, аз трябва съм на далавера. Трябва да дадеш. И той му вика накрая. Не го обижда, нищо не му казва. И само вика, слушай, колега, ще се отплача на дядо Господ. Значи това само може да направи. Може да му направи нещо. И тогава обаща се отгоре Господ. И вика, не, синко, давай му да не се разправяме. Добре, тате. Татина и нити и го пуска. Това е цялото пуска. И е написано черно на бяло. Аз го пресъздавам общо достъпно. Малко такива изрази, но за да може да се запомни. Ритуалът е следния. Билката, каквато и да е, когато и да е, ако е брана, още по-хубаво, защото има 49% от нея мощ. Ако е набрано от един пияница, ще отиде на обед или след обед от 4 часа, тя има 20% мощ. Обаче чист човек. А ако набрана изключително с човек, с тъмна съвест и тъмни дела, тя има 3% чистота и точно обратното ще ти стане по-зле от нея. Но да кажем, прекрасният случай има 49%. Останалите 51%, един е златния процент, диаманта и свещения процент от Господа, с който завършва нещата, но 50% зависят от нас. Да, и аз се чудих защо даваше следната инструкция, аз сега давам на всеки, който пие билка. Случайно.
вече аз съм бил така много. Аз би 15-20. Ама съм бил около 10 години, съм си изказвал хляба на същия съдбин. И баба ми каза така, слушай, ще вземеш една чашка и ще гледаш да не аз чупиш, докато пиеш тази билка. Ще пиеш само от нея. Значи, на едно и също място ще заставаш и ще гледаш, а тя е казвала нищо фактически. Аз не мога да разбера, ама сега знам. Нищо. Значи сядаш, вика и откъде изява слънце. Оттам, с посока и пиеш от една и съща чаша. И горе-долу вика, гледай по едно и също време, сутрин, обед и вечер. Да пиеш. На гладно веза. Човека дали изпълня. Вика, щупиш и чашата, повече спира действието на тази билка. Тя не може. Как? Не може да наливам от друга. Те елементарни съзнания. Не може. Аз ще дойш при мен да ти дам друга билка, нова, и пак ще почнеш с новата чаша, с новата билка и всичко на ново. Как така? Аз съм пил един месец. Тя им даваше цел по 3-4 месеца. Чак сега разбирам, че е така. Болно и спокойно. Какъв е челъма? Чак сега го разбрах. Челъма е да уважиме светлата сила Бога над нас, който е всичко. И ние го уважаваме с нашия ритуал. Значи това, което сега, че му правим поклони, палиме свещи, молитви, не знам какви словесни ключове да пием на изток и на запад. Цялата работа е да пиеш от една съща чаша. Ритуал, тя вече е осветена. Осветена от самия Свети Дух. Виждаш, от изток идват всички. Изток е посоката на любовта, оттам идва слънцето, там идва живото, там идва светлината. Разбираш, че с лице, като правиш този ритуал. Тогава Светия Дух вика, какво голямо уважение ми прави това момче. И това момиче. Значи, по едно и също време. 7 плюс-минус 10 на 15, 7 без 10, 7 и 10, обаче аз съм решил 7 часа сутрин. 12 часа на обяд и 7 часа вечерта си пия. В една и съща чашка сипам, наливам с благоговение. За това е ритуала. И пиеш. Всеки път. Ден, 2, 3. Няма начин. Ти е 50% от мен. 49% от билката. 90%. Господ гледа и вика, трябва да го отделиме. То не само заради ти усилия, които полага. Значи, това уважение, тая обич, която се излива от човека, знаем или не знаем, съзнателно или несъзнателно, към духа, към светлината и към вселената, те уважават и започва, разбира се, нали колега, започва да се озарява. Как се позаряват пилотите? Да, така. Позаряват се с наклон на крилата в ляво и в ляво. Понеже моите казват така, като летят и като знаят къде съм, и аз така, като ви поздравите. От това това на 5 минути плави така. Където минава. Особено на нашите летища, нарочно минаха над нашата къща. Издъмци и излезва отвътре. За да може да им кимне. Понеже ми бяха приятели. Така. Горе-долу разбрахте сега и наистина билките, ако се наберат точно това време, защото е пиковия момент за равнина до 300, 400, даже 500 метра вече са високи, но от морското равнище до 300, 350, 400 метра, билките точно по това време са в пиковия момент. 90% и повече от билките цъфтят по това време и точно при цъфтежа е най-мощното, затова се берат вика по време на цъфтеж. Четете тия билковите книги, за да видите. Къде сте? По време на цъфтеж. Тогава се събират. Корените се събират рано на полът и къснее. Тоест, когато почва да се събужда коренчето и природата и когато почва да разпива. Защото те трябва да бъдат в опоено състояние, за да им измъкнем корена. Тъй като корена е основата на живота. Вижте сега, говоря ви неща, няма да ги прочетете никъде. Съжалявам, затова съм тук. За да ви ги кажа. Значи, леко под опойка трябва да бъде кореновата система, защото не можете да го извадиш от корен и то да няма някакво отрицателно въздействие, да остане някаква обида по самата билка, която е напълно разумна. Както всяко едно нещо, дори тази пейка, вътрата ми си молекулите са разумни, нищо, че се смята, че вече първото ще загина. Великите белкари тия работи ги знаят, но само великите. После има големи белкари, после има средни белкари и белкари гола вода. Гола вода белкари гледа, дай количество, граби това, аз нали съм 10 години съм родил съзнат. Бухаме това, натъпкаме чувалите с кръв.
Вика, че ти нормален ли си? Ма твоя кръг веднага вкарва една енергия, защото кръга ме издага към земята. Но този човек му става космическа енергия, ти заради цели финал столпа земна енергия, че той ще пърли столпа. Ще ритне камбаната, ще гусне букетчето, нали, или ще дигне съркомните гълъби. Много хубаво. Това ще направи. Той му гледа така. Но човек, ти се къл ли си, бе, дай ги да дадем и да гушнем сухото. Ма викам, ти нормален ли си? Извинявай се на всеко бочи. Трябва да оставиш. Ако си по-науки, по-прост белкар, оставиш 40%. Но ако си гениален и умен, ще оставиш 70% и само 30% ще вземеш от богатството. Значи, един декар тук имаме белки. Аз съм длъжен да взема от природата. Значи ще обера 300 квадратни метра, ще остава 7%. Но имаш право и 700 квадратни метра, без отгоре да те заритат като футболна топка по игрището, без да те бият. Духоречен те бие и ти прощава. Но само да откъснеш 4-5 стъка повече или 10 от оставащите 30%, нищо това, което вземеш, не си вече, така да се каже, на тях, т.е. на изгода. Не те топли, нищо не прави, нека да изчезва печалбата, защото ти си вземал от билки 300 лева, нали, тръгнал си некъде, отиваш на паркинг, но некой ми чукнал по. Това аз още не съм си платил за страховката. Явле, колко струва? 260 лева. Но и остава 40 лева да се печеташ. Как са дошли, така отишли. Нали, това е народната поговорка. Казвам ми неща, не изобщо. Тия работи ги пишат за билки, за това, за това, за слънце и не други милиони работи. Това е нещо, което не е написано къде да се пише. Практично. Но билката може и да преработиш, както всяко едно нещо, да изкараш любов. Една чаша вода, независимо, че ми е дадена, дава ни една хубава недялста, която не иска да ни диви, 2 чаши чай. И аз като виждам чай е отводен, ако го изпиеме, значи нормален човек като изпие, наистина ще му стане толкова вели, ще се разболее най-малко от 50 болести. Защото ние сме наготвени, той фактически мъжи и с него се контактуваме. Но той казва нещо, тя още ти запознава, че ти казва, здравей, аз се казва Милина. И гледам на другата страна, а се зависва с мен. Аз се опитвам да погледна в очите, къде ще погледнеш в очите. И трябва малко е къл. Не. Отива и той ви трябва да направи по един чай. Нали, на булката. Тя отива обаче с такова отвращение, омерзение и злоба. Отива, прави чай какво е и го... Като го стои на масата, масата ще спламна. Тя ще те изгори. И аз котко си седа. Как си седа, 2 чаши така сложи. Вижите ръцете, викам чай да ги оправя малко. След 2 минути вече ставаше да пие. Ай си изпи. Направи го за пиене и си изпи. С какво можеш да неутрализираш това, което тя направи? Тая сладолана, чудесна. Само излъчвах после обич и любов и разбира се, до вечерта не е казала нито една дума напрако на мъжа си, нито се скара. Поне за лет. За всеки ден. Новото денонощно и какво им е донесло също. Обаче, поне за това ден е била кол. Защото леко така, нали, ме активира и викам, иска да дадеш мечката, но мечката може да излезе едно мече. Той клип го е гледал по телевизията, вчера вика, изядоха 120 км. Не ядене. Мечето и мечката, 120 км. Затова вика, много се поговорка, с мечката не можеш. И затова с духа не можеш да се бориш. Ако ще да си слон, ако ще да си световният шампион по бойни изкуства. Чисто и просто. Ще ти излъчи малко любов в духовния човек, ще те погледне и ще те парализира. И край, ти си там. Всички сте сигурно чули за случката и един офицер, млад, жена му ходи да слуша учител. И той учител на най-различни легенди, верни и неверни, най-различни глупости сте говорили, разбира се, че омайвал младите булки и он е ядосан отива, пистолет му на кръста, влиза вътре в изгрева и учителя зад катесата си говори човека. Отива, не го интересува вътре. Ученицата застава води. И вика, кажи на жена ми повече да не стъпва тука. Тя е тук. И той вика, кажи и ти ли си? Тя е тук, кажи повече да не идва. Аз не съм една калди. Това по едно време вика, гъмни, да видим дали може да гъмнеш. Той опитва, само пипа
И вика, а ръката му вкаменена. Е така както си. Учителя го държал 15-20 минути с така. И той вика, ма какво стана? Ами как може, вика, против един светия ти да вадиш оръжие и да влизаш с оръжие тук в тази света обика. Дори той не е дал на неговия любим капитан и ученик, който един път е казал, бе, и Господа не се ходи с оръжие. И той вика, тогава пише в спомените си. Това капитан кавалерийския офицер пише, аз тогава разбрах, че се отнася за мен, защото аз бях на служба. И се прибирам от наряд и сабята ми тука, пиштола ми тука и влизам вътре в залата. Не избира да му слушам с утринната беседа, прибирам с дежурство и викат се, няма никога. Значи той го каза чисто, просто за мене. А той му е един от любимите ученици. Наистина е така. Значи, когато трябва да си се спазват законите, трябва да се спазват. Кое командва? Духа или материя? Това време да си поговорим малко точно заради това. Та инструкция нямаше, защото Силвия не беше казала, ще говориш за билки, ще говориш, да, може да кажа и биографията, т.е. житието на свети Йоан Кръстител, Йоан Петече. Ама я си го прочетете, пък ще дам думата на моят приятел Симеон. Той ще стане тук и може да говори не само за този светия. Ами, има едно жития на светиите, 365 жития в една книжка. За всеки ден, всеки светия има самима автобиография. Тоест, не автобиографията, а биографията, защото автор, който е писал той. Ама той наистина пише с живота си. Това е автор. Но това е автоживот. А биография е нещо, което е пак биограф. Но е написано, живота е даден графично. Написано. Колко е верно и колко е легенда, това е отделен случай. Така. Ще говоря за тази тема, която ми беше дадена като заглавие, ми беше дадена само една формула. И това беше така. Следното, като получих инструкция от дебета. Ми казва така отгоре. Като ще съберат тия хора, те са достойни да слушат и да чуят това, което ще им каже, защото ще го разберат и нито един от тях няма да съди. Така ли така? Само ще им разчуват и ще може. Значи, какво е духовен егоизъм? Това е духовният егоизъм, също се раздели както на обикновения, индивидуален и колективен егоизъм. Но духовният е малко по-друг от материалния егоизъм. Значи, темата е духовния егоизъм, а формулата е, която ми казва, духът управлява, командва, насочва, напътства материята. Духът управлява материята. Тези две работи ми бяха казани само от девет. Темата духовен егоизъм и духът управлява материята. Синко, ти да говориш на това. Как ще говоря, видите? Аз нищо не знам. Има ли литература? Какво литература? Няма литература по въпроса. Толкова имаше, нямаше да те карам, ти да го казваш. Така ли? Почества се цяла с където на ме седи по врата и викаме, бе, я да ви не. Логически почвам да мисля, нелогически почвам да мисля и ненормално почвам да мисля. Нормално и ненормално, ама отгоре надолу и отдолу нагоре. И най-сетне викаме, Еврика, сети се сега за какво става въпрос. Бе, как до сега не съм се сетил? Каква е простата тайна? Човек дали го създава или не го създава? Дали го прави съзнателно или несъзнателно, няма никакво значение, но той прави това. Така, 90 и няколко процента, 95, между 95 и 97, аз установих, от собствени наблюдения, значи от духовните хора, без да искат, проявяват абсолютен духовен егоизъм. Някои от тях съзнателно, ама малък процент са съзнателно. Големият процент са несъзнателно, но го проявяват. Един материален егоист, прекрасни хора са те, наистина, учителя също би казано, много ги обичам, и аз ги обичам, защото те си казват истина. Аз искам места, искам една хубава кола, искам да живея добре, като искам, имах един, който викам, бе, добре, ти си една стара, що не взема хотела, в Стара Загора ми си взема апартамент. О, за мен е най-доброто, искам апартамент. Влизам, вика, най-скъпия шампан, кой е питам? 150 шекля, те той.
Той има възможност, има някакъв бизнес, това леко на далаверия, разбира се. На далаверия, но това не го смущава. И искам, вика, да живее. И да живее всичко най-добро от материя. Каза скъпа хора. Бе, много го обичам и го уважавам и точно такъв е. И той не те заблуждава, той ти казва истина. Докато има пък други лицемерните материални егоисти, о не, гледаш го какво кара, гледаш го как живее, влизаш вътре, лукс, направен дивоси. Обаче той чутерата и викаме, една свързване пари за хлябка и жената, знаеш, и трябва да се доси от кучка, да вземе 20 лева да купим днеска нещо. Това е толкова. Нали, те мене не може да ми излъжи, обаче може някой човек да му се хмане. Навън. Това са лицемерните материални егоисти. Много обичам нелицемерните и те ги обичам, защото и с тия си контакт. Той ми си ходя на глас. Сега, слушай, не на мене тя ме мара. Поне виж какво, като съм тук, не се прави нито на уме, викам, нито на прост, нито не ми говори. Отивам при един приятел на Господ, там една скоба, и го гледам, той на компютър работи, викам, момент. Минаха 10-15 минути. Викам, какъв момент, защо съм ти на кафа? А ние сме в деца от такива. Понеже баща му беше пилот и загина, и баща ми беше баща на двамата, така да се каже, в смисъл, гледаше го. Какво на мене ми вземе играчка, у нас беше всеки ден, така ужасно. Той много бит. Той никъде не се едно на брат ми. Чакай, аз по-навреме. Викам, какво е? Както отивам контакта до мене, за компютър. И го си, какво става? Викам, като какво правиш? Да играеш на една игричка да си доиграя. Аз мислям, че нещо върши големи планове, нали, вътре, работа, върши той, който вика, момент имам работа. И викам, кажи ми истината. И аз, так. Ако малко още ми беше снимала кръвното, защото още не бях със света. Как е компютърчето? На нас ти отворения прозор, подпете също. Само ще... Я мисля, че мога да падна някой на главата, нали? Ама това нямаше да помислям. Това да падна. Не ме интересува. Аз бях много див. И той си дойде. О, викам, аз ще ти свали. Викам, ако мълкаш и тебе след компютърът те спозори. Не се шегувам, затова аз съм тук. Вече съм така. И продължаваме за духовния егоизъм. И така. Материалните егоисти са прекрасни. Юначаги, сладури. Има лицемерни и има лицемерни лица и така ги разпределени. Чудни са. Така. И си казах, и не си казах, но те не искат повече броя само за себе си. Казват го и може да споделят. Винаги са ги споделили с мен. Не мога да си кривя душата. Като ходиме, не, съкън ти няма да плащаш, няма да се бъркаш. Аз ще. Да. Та дори най-стисетите между тях. Не бе, как ти ще? Ти нищо, ти си един пост-поет и писател, ти нямаш пари, бе. Чакай, ние ще черпиме, ние изказваме. Това е вече висшето благородно чувство. Но не само за това изключва. И да не са такива, пак ще и дори нищо. Така. Духовният егоист, който тръгне по пътя, първото нещо, което е, той го прави за това, защото така е чул, така е модерно, от любопитство или нездрава любознателност. Но това иска. Чул комшиката. Аз отивам на курсове по йога, аз отивам на рейки, обие, да знаете там какво е и какво ще да говори. И особено жените се парят за нещо, защото са по-емоционални. И викат, абе, що няма за нотека? Колко ще въпросим? 100 лева. 100 лева. Тя ще ги измъкна от мъжа. Той ще плати за моят курс. Това е първото нещо, да си надалемена. Тоест да имаш количестволюбие. Ти го имаш, обаче той е подсъзнателно. И отиваш да изкараш курса. Така. Вече тръгваш по духовния път и понеже оттам нещо ти е останало в главата, след седмица, 2 месец, почва да се чувстваш на другите. Другата комшика ти говори, обаче ти говори за цветни палсалчета, какво си купила за манджитона, обаче ти вече почваш да мислиш, има духовни термини, работи, това, онова, аз съм над нея. Минава време 1 година, продължаваш по същия път и след 1 година изведнъж ти блясва идеята в главата, че ти трябва да ти се отвори третото око, да получиш тези божествени способности, дарби и таланти, и почваш да напълнеш. Тук чуваш курс и то учител. Хвалят ме. Отиваш. И другия, и 5. Но както казах, 95%
са духовни егоисти, които са съзнателни или несъзнателни. Почваш да искаш да ти се отвори, обаче това е от егоизъм. Нали би си задуи? Себе си да усъвършенстваш, да си издигнеш, па после ще видим. Нека ми дадат тия блага на мене, нали? Нека ми дадат тия даги. Така. Когато започнеш да ги получаваш, ти почваш да печелиш дивиденти от тях. Но това е по-страшно от материалния егоизъм, защото духовното ти искаш духовност. Значи искаш винаги да си командир, винаги да си управител. Ти искаш най-голямата кариера и ти си, значи, най-големия кариерист. Значи, като се казва, че ти си кариерист, да знаеш 1000%. Говори за другите, ама фактически ти си най-големия кариерист, по-голям от материалния, 1000 пъти. Защото си духовен. Всички велики учители, ако четете внимателно, между редовете, са казали смирение, както го казах, всеопрощение, многотърпеливост и дълготърпеливост. И даване, щедрост на даване и служене. Това даване и служене вече не е егоизъм. И когато аз никога не съм искал да бъда всякото. Не секунд, бягах като опален от него. Обаче си писано списъка и си се дава. Тогава аз нищо не съм искал за себе си. Какъв егоизъм? И онова, който го прави и го взимам, давам го на всички други. Всеки един, който е тръгнал по духовния път, истинският духовен човек, нищо не иска за себе. Ако отива да прави йога или да слуша той или он учител, той след това с личния си пример, с словото писмено и устно или седне и напише нещо, той разпространява светлината. И я разпространява безусловно, безкорисно и в цял тай. Ще се даде живота за това, което го е написано. А може ли един духовен да го изкага? Нещо да искаш от него. Или пък живота да си заложи. Затова светиите са светии, съвършените са съвършени. И най-приближените Божии синове. Защото и за най-малкото долу, и за най-големото си залагаш живот. Когато трябва да извади от реката една пчела, ангела скача без да мисли за живота си и я вади. Когато трябва да извади дете, човек или живота, той го прави. И понеже винаги залага живота си, от най-дребното до най-едното, затова е светия, затова е съвършен, затова е ангел. Хората трябва да се научат на това. Казвам ви го теоретично. Кой знае кога ще стане? Но ще стане. Защото има хора. Чета или слушам, не знам къде бях на гости преди 15 години и повече, къча и новините вечерта. Но аз запомням тия неща. И ето какво чувам. В Америка, в Холивуд, един артист, който е нито много голем, нито много малък, казаха му името, средна класа, който печелял добре, значи все пак е бил добър артист, който има една огромна къща, имение там, в Холивуд, всичко негово, коли, това се прибира към обяд от снимки и с откритата хубава луксозна кола, гледа неговата къща гори. Пожарната кола е там, пожарникарите гасят с пари, това онова, така, бъдала отворена, защото и вътре трябва да сладкат. Там излиза гъст черен дим, планът още не са успели. Той спира колата, скача и се юрва. Шефа на пожарната команда седи до вратата, хваща го и вика, няма никой, бе, аз послах моите момчета вътре. Нали, няма никой. Той каза, пусни ме, не сте изкарали коталака ми, той е затворен. Една стая. Коталака и се хвърля вътре. Не излиза до 5-10 минути и после му ходи отдолу. Тази случка, знаете ли защо ви отпълни? Защото човека, който е богат, щастлив, всичко има, жертва живота си за любимото животно. Той е ангел. Той е истинския аватар, казал на земята. Какво, че е бил в Холивуд и какво, че е бил артист. Това е било външно. Да, това го запомних. Всеки един разумен човек, логично мисля, ще каже, той е откачен. Какво влезе за едно животно? Живота е ти. Той е жали. Аз го разбирам и знам, че той е плен. А не 7 милиарда останали души. Нито един от останалите 7 милиарда, които мисли така, не е прав. Малко ще ви простъса на някой кълъпа, на някой шишето. Като гледам, че бутилката не може да се отвори тапата, праскам гърлото на шишето, то се чупи и така се става.
Някои искат да им бъде извадена тапата или да бъде отвъртена капачката, ама ако са много затворени, сега ще пригъл. Боли. Малко боли. Сигурно, да не кажа голяма дума, ама около 80% от вас, за да им светне, т.е. да тъгнат по духовния път, повече не говоря за егоизма, смятам, че ме разбрахте, са с чупено гърло. И не само гърло. Там изчупиха, докато не изчупиха до дъното. Па и дъното накрая, понеже не им стига, почаха да чупат и дъното. Но нали вече всичко е изкалано, всичко е развято. Няма цялото шише и дъното. За да няма нищо. Тоест в съдъвата всичко да бъде отворено и свободно. Сега затова и казах и този пример. Разберете ме. Сега на вас остава да си излеете течността старата от чашата или от шишето, за да се пълните с всичко ново. А когато Господ се щупи като мене, какво прави? О, синко, тя ще направим нов съд. Аз ще урам по-хубав от този съм си пил, защото за мен това е без игра, за мен всичко е възможно. Нов съд и ще му го изпълним със светлина. И затова човек, колко повече го бият, толкова повече тази се радва. Колкото повече го чупят, колкото повече му се ступват страдания на главата и на цялото, разбира се, толкова повече трябва да е доволен и да казва, о, бонуса след това ще бъде много голям. Ето, седя пред вас, не казвам голяма дума. Аз съм минал до 12-та степен, която е най-голяма, даже 13-та. Включиха ме на 13-та, ама пред най-голямото душевно страдание и пред най-голямото физическо страдание. Набучен с железак 75 на всяко мъзване е бол. Няма сън. И после много месеци също не спаха, като ги извадите железак. Набучен е така да спънат, в едно полусъстояние седнало легно, последни 2 възглавници и седиш. Денощата минават и швед се въртят. И болката е неописуема. Нощния ден, край. Не искам обезболяващи, не искам доктор, ще умреш от болка. Да умра доктора. Ама ти, даваш да те по-лек. Не ме интересува доктора, бе. Край, повечето, как се случи? Искате да ме отворите. Слава на Бога, че не ми преливаха кръв, а много беше изтекло. Всяки човек. Така, това са, да не си припомняме негативите, а да гледаме само позитивите и оптимистично напред. Смятам, че всичките след тая лекция ще станете 95% само духовни, без да прикачаме отзад ремаркет. Всички ще станете духовници, лекачи, свещенослужители на духа. Това е едно. Да работите за другите, за цялото и да забавите за себе. Вие сте лични. А това, този бонус, Господ ще почне да виждате как леко с начало, както ще не каза нашия приятел. И аз и колко малко талант човека. Направете толкова, аз го казах в идеите. 7 дена да казвате. Без една лоша мисъл, без едно лошо чувство, без едно лошо дело. Или поне никаква лъжа. Ами и себе си да не лъжи. Ама никого за нищо. 7 дни. И ще видите как почва да идват чудесата. Да не говоря, ако го направите 70 дни. След 700 дни сте свети. Ако за 700 дни нито една лоша мисъл не мине през ума ви, нито едно лошо чувство не излезе от сърцето ви, и нито едно лошо дело не направите. Разбира се, несъзнателно аз мога да стъпча само някоя мавкица, която има неблагоразумието. Тук на царицата на мавките казах, няма да минава там. Докато Изволски говори, там. Дали ми инструкция. Която минава, значи е непослушна. А що ме непослушна? Получава това, за което иска да мине. Може случайно, може не случайно. А може да мине метър. И като мине веднъж така, следващия път пак това е нарушение. Ама един път стормна за вода, втори път и третия път това ще се живее. Вижте колко е плохо. Смазката. Така. Разберете за нас. Нашият отец и баща, всемогъщи и всевишният се грижи за всеки един от нас. Но той иска сега от нас, докато още не сме пораснали на това ниво, да прехвърлим Рубикон. Да му се обаждаме, поне да му споменаваме, че Господи, аз имам такъв проблем. Всичко на него. Той има широка гърдина. И аз даже като ми стане тежко, почвам да пищи и сега. Да мънка. Ами това. Но, докато на сега вече той знае
Може без да му се обаждам, само да му казвам добро утро и лека нощ. Всички бонуси се всички са на. Защото тая връзка е много здрава. Но докато стане тая хубава връзка, човек трябва да иска от него. Дали искате и ще ви се даде, почукайте и ще ви се отвори. Да, обаче да внимава какво. Ето, духовният егоизъм е това. Искам да ми се отвори сърцето, кой аз ставам един добър ясновидец. И съм вече надалавена на приятели, познати, отначало не вземам нищо. Чекай ме едно кафе. Едно кафе ще ти кажа нещо. Казвам. Се вика, да я гледай, това ще стана. Макар му само за бъдещето, за миналото няма нищо. Той ще го знае. Но ако иски и за миналото. Почувам се и след една година, почва да тъкат. И отначало аз още не съм корумпирана личност. Съм доволен. Защото още егото, духовното не ми е станало голямо. Не съм станал пълен духовен егоист. И сега тук да поемаш на сърце, я наслагам. Тогава на мене дарбата ми се запазва. И слаби. Това не влиза вече и става все по-добър и по-добър, там всичко. Влиза, като го погледна и го скине, ми викам тук, викам, слушай, тебе те боли черен зъб. Знаеш ли при кой трябва да отидеш? При кой там? Отива и излекува се. Вика. И славата ми е растяла с тях. След 3 години обаче, тъй като егото ме дърта, и аз понеже съм станал духовен, само съзнателност, пак казвам, или несъзнателност, за мое облагодетелстване. После ще ви кажа колко думи има за далавери, за облагодетелстване на български език. Най-много в света. И вика, колко е? Той вика, виж колко, 30 минути, 30 лева, скромен. По това време почва. 30 минути, 50 лева. Ама как? Ами всичко поскъпна. Това не те интересува. Няма да станеш гладен. Не те интересува материалния живот. Господ ти е дал дар. Значи, или оставаш на тази тарифа, или даже ще я премахнеш. Кой колко? 60, после 90. О, вече славата ми расте много. Ей, аз съм единствен. И каза, един идва при мен и вика, виж какво. А това е изпратен. Той е провокатор. Виж, Георгия, ти си толкова велик, вече така на така талавера, ти си хора си излекувал, на други си помогнал, това, знаеш, тебе ти ли се. Той си мине с тази тарифа без 100 лева. И каза, 300 евро, момчета, тук и момичета, 300 евро, но оставите ли? Тук оставите за миналите за 30 минути. Това е вече един сеанс, 300 лева. Ти трябва да си държиш на това. Значи, на тебе обувки. Обувки по-ти ради 600 лева, няма да е моето начеп, как бе? Ама, дънки, па дънките само трябва да са ти 1000 лева. Па блузката 500 лева. Ти трябва да бъдеш купил. Всичко, с най-големите, нали, модерни фирми, или аз не знам там какво. Модни дизайнери. Такъв трябва да бъдеш. Я виж какво е това певец, оня ти. Ти имаш талант, да те са нищо пред себе. И ти говориш така. Ох, мектиката на сърце. Ласкател, чуден си, прекрасно. И викаш, бе, как бе, аз се смеся. Качваш на другия ден тарифата. И то не е в лева. Идва някой. Много така. В евро. Ама не пише сумата, защото си скромен, нали ти се прави. Колко? 300 евро. Човекът плаща. И най-интересното е, че вместо да намалее клиентелата, съвземното мислене, ева се, той е при него. Само като го погледнеш, този го не знам къде също беше модно. И вика 300 евро за 30 минути. И почвате. Ама колко време? Една година Господ е това, той само гледа. За двата. Първо таленците, дарбите и накрая идва едно прекрасно хубаво страдание. И аз мога дори и име да цитирам, когато тази велика българска ясновидка, която извърши една хубава мисия, защо си болна питат? Аз съм болна, защото искам да правя център за столови клетки и небето ме наказва. Глупости! Това за миналотатък. Значи аз за живите също. За мъртвите или добро или нищо. Мога да виси и за живите или добро или нищо. Но, понеже казвам истината, имам право да я кажа, и на мене не ми се тупа за късмет, каквито и глупости да говоря. Колкото и да коля човека, колкото и да го хваля и каквото да правя, нищо не ми се тупа на гърба. Не знам защо. Ама гърба не е чист. Може така да имам временни неудачи, но това са дребни и минава леко.
но на другите трябва да се съобразява. Не казвам за това. Трябва за всички да е добро. Аз казвам факт. Тая жена седи цигарката, пиеше си кафето, обязателно се върна на месото, а беше пълна вегетарианка, и каза, мен небето ме наказват, защото си позволи да направиш и да черпиш космическата енергия и да използваш зарбите си за факирство, т.е. за иллюзионизъм или за, така да се каже, за представление, но не за Божието дело. Когато един посветен велик дух и чудотворец започва да използва дарбата си, я вика тук това да направиш тук едно чудо. И той прави чудо, защото го може да го направи. Но това чудо не е необходимо. Разберете. Това е чудо, за да задоволи любопитството на 10, 20 или 50 човека. Така. За това се харчи енергия, а енергията е разумност, енергията е светлина, енергията е вяра, надежда, любов, енергията е всичко. И небето вика, това е. Мисията. Това обикновено става, когато си завършиш мисията, защото иначе не ти позволява. Завършиш си мисията, продължава да ти държат способностите. Ако си честен, справедлив, да не си егоист. Чудотворните способности ти остават до края на живота. Помагаш за хората, защото ти не искаш за себе. Но ако не си, хоп, и ти се измъкват един по един, и оставаш на нула, но продължава да те оставят. Известно време още поради инерцията идват и тебе хората, защото те смятат, че или си ясновидец, или си лечител, обаче след това разбира, че нищо не става от тебе, хоп, и се отзад. И тогава идват бедите и нескорите и си заминаваш от този свят летално. Така. Виж, има и друга страна. Може да имаш тарифа, но тази тарифа да плащаш данъка на Бога за всяка винаги и той да ти казва. Казвал съм го, как имам един. Влизай. Който всеки месец в пликче му казва. Духа му казва къде да отиде на надзете и да даде пари. Ето дава, той има тарифа. До така откупа, не. И той. Но вика, освен това на мене ми е казано, за този човек е на вратата и викат на този човек няма да взимаш пари. На това не, на това да. А дори повече да ти остави, някой път да може, и гледаш. Отивам аз при него. Ние сме приятели. Той вика, я влези тук и легни. Ще направя една скинела. Много ти се полага. 40-50 минути. Викам, бе, нищо няма. Викам, легни тук, бе. Това ти подарък от мен. Ставам и викам, не. Поне знам, че всеки тут се заплаща. Може да дадеш 1 лев. Може да дадеш 10, може да дадеш 100. Обаче, това, което е положил, трябва нещо да се даде или поне благодариш, обаче благодариш и излъчваш любов. Значи към него, а тя отива към Бога. Това също е плащане на десятъка и плащане на Бога. И той вика, небето ми каза, ако искаш нещо да дадеш, дай и го стави на масата. И на мене ми излиза цифрата, която трябва да дам. Но вика, ако искаш, ако не искаш, не. Значи, нито той е задължен, нито аз. Защото и той е духовен, толкова колкото и аз. И знаем за какво става въпрос. Така. Това е в общи линии до тук. А сега ще видиш, има думата да ви разкаже ред и други интересни неща. Аз само, знаете ли кое? Побивам жалоните или вада тапата, отвивам капачката или трябва малко много е запечатано и като ми се разреши, чупя гърлото. По-нататък татко не дава. Това е целият съд, само той може да го чупи. Но вече като му е щупане, бутилката може да налееш вътре нещо. Иначе налива в глава, то се разлива, то капачка тапа и не може. Минавам около шишето, но то е запечатано, нищо не му се иззема. Но най-хубаво е наистина човек сам да разбере, първо да се отвърти капачка. Ще стане непокътък. Това е доброволно да почваш да слушаш небето. И доброволно да почваш да изливаш всеки ден старото съдържание. Като го излееш напълно, като изплакнеш 3 пъти съда, т.е. съзнанието си да го изплакнеш 3 пъти и според народната поговорка, колкото е по-зле, толкова по-добре, и заради това сега има масова амнезия, хората почват спират да помнят. Нищо не помнят. Това е прекрасно, това е чудесно. Това се вика
процес или така функция, или затъпяване. Но това е временно. 3 месеца, 6 месеца, една година те държи. След това почваш да помниш 10 пъти повече. И за при мен наистина хора викате. Каза, аз така забравям имена. 5 пъти ми каже, забравям се. Особено една сервитьорка, позволява вика. 10-15 поръчки от масите ги помня по 3-4 поръчки, памет вика. Като компютър отивам. Сега вика, ако не си запиша, шефа вика, искам да ти изгоня. Що ще ме гониш? И ти объркваш, вика на клиентите, това напочва и сега почвам бавно да си записвам. Вика, аз не мога да обслужа 2 маси, аз съм обслужвала 10. Викам, това е временно, наистина е временно. 3-4-5-6 месеца и то период излиза. Значи това е изпразването, това е точно плакнението на съда. И тогава се оставяме на Господа да почне да го пълни. Той може да го пълни директно, а може и индиректно. След такива като мене, само да се отвори съзнанието, да почне да се пълни. Така, полека-лека, да почете нещо, пак се пълни съзнанието, да чуе нещо от опит и така нататък. Заради това не дайте да се опъвате на природата и на светлата сила. А ние се опъваме, когато ние не разположение. И чакай 24 часа. Господ така решил да те приведе, ще те приведе, защото те ни викат. Абе ти на 26 юли, значи да беше светове, като си от този инцидент, ти няма ли да пееш някакъв корбан, бе? Я го не искаме. Те приятелите, тия лостите ме възик. Това беше много време преди да ме посветят. Вика, я тук черпи нещо, бе как? Викам, слушайте, момчета. Аз съм стиснат, габровец, лош човек, ядец. За моя сметка няма. Ако искаше Господ, ще да ме приведе. Ако не искаше, няма да ме приведе. Аз това е да не убивам живота, да не колем и разни корбани, това, които са... Твърдо съм против такива работи. Зет ми донесе един такъв петел. Той понеже имаше един пътен инцидент и вика, абе нашите не взели мене. Викаме, бе ти си умно младо момче, как може с моето момче да колеме това прекрасно живот. А той един напреден такъв петел. И вика, петел, трябва да бъде, но аз съм момче, това на неко кошка. Абе да го поделиме на некой, бе. Тя вече така прави. Но той петел си занява, той беше последният, той е последната жертва. Сега като вземе петел, викам, да отиваме да намерим човек, има 10-5 кокошки, да му го поделиме там да го гледа. Как ще убиш това прекрасно творение на природата, като това дете? Но вече вика, не може да бързате. Така е. Добре. Ето, напето ми дава знак. Вика, малко почивка, слънцето се скри. Женския принцип има това. Такова си не да говоря за кратко за стихиите, специално за водата и наистина ето слънцето се скри, видях облачката, темно време. Да започна с това, какво ми е как усещам аз нещата. Преди много години ми дойде тази мисъл, че истинското приятелството, идиотите се създава многократно. Тази общност с приятели, която създаваме, и вчера го видяхме отново. Бяхме като едно наистина ято, знаете, приятел, сме да съм доказвала, да си приятел, където си е приятно. И наистина ми беше приятно, въпреки че природата ни изпита с нейните стихии, най-вече с водата. Водата я видяхме с всичките и форми, които са на земята. Видяхме я като утрина паруса. Видяхме, когато се разпихме с мълчаната вода, минавайки косарката от дъхави билки. Видяхме я като дъждец, който беше максимално нежен към нас. И аз така го усетих и съдя, защото видяхме и други прояви на водата, които са значително по-така силни. Видяхме я като мъгла. Като лек град имаше по едно време сняг, нямаше това Бога. Въпреки бяхме пресите. Природните стихии наистина се събраха, но по един много нежен и съдясен начин. Въпреки че ние все пак сме група, която малко или много сме така, все още не така енергийно хармонизирана. Да кажем, всеки от различен град, срещаме се сравнително рядко. Въпреки това е цялото да се за буквално време, 2 дена,
наистина бяхме като един. Нямаше човек, който да мрънка, понякога не видях такъв. Дори децицата се справиха прекрасно, не се оплакваха от, знаете, все пак беше малко студени. Така че това е моето усещане и това е моята работата ми. Георги отделя малко ме така разчувства, просто не вероятно силен момент, като говоря. И още съм по действие. За водата ми беше думата. Всички такива събития по един много интересен начин, последните 3-4 години, се организират се на места, където има минерални води, спа курорт или нещо подобно. Знаете, събор на град, в Велинград. Имало много други подобни и след той се случва, че тук в 2 години ние сме все по тия места. И се запитах преди малко какво е минералната вода. Знаете, тук сме на най-топлата, може би от най-дълбоко излизащата минерална вода, която е на Балканите. И всъщност водата е информация, не толкова елементите, които са в нея, сяра и не знам какви други. А водата, за да има това определено свойство да лекува на едно място костите, на друго място нервната система и така нататък. Земните елементалите или земните духове са един хармоничен начин я зареждат и към тези мисълпорни церемонии, говорещи всъщност се предава тази информация, така че когато дойдат хората на повърхността да се излекуват от даденото място. А ние съвместната работа, когато отиваме на това място, допълнително зареждаме водата, от която се ползват толкова много хора, които ще дойдат и в момента които ще дойдат на това място, идните месеци, сега започва сезона в Сапарева баня. Ще се докосне до тази енергия на любов, която всички ние носим и проявяваме, когато сме заедно и ще се повдигнат. Така че наистина това е едно от нещата прекрасните, които правим. Сега говоря за вибрационната медицина и отново за водата, нали, така, тая връзка. Преди време нашия приятел на който се разговори, ми каза за двама лекари, които лекуват с вода. И аз още тогава сетих за този филм да бъде светлина ли беше? Отвъд светлината. Отвъд светлината. Отвъд светлината. Там, знаете, имаше един човек, съвършения войск, Георги говори за него, съвършения войск, който не забелязва семейството си, не забелязва никой, той само неговите неща са важни. И той се заминава през чистилището, през всичките страдания. И накрая, когато попада в ангелското преселение, да го кажем така, тези същества, които са там, тези същества го лекуват с заредена вода. И това много ме впечатли. Си казах, ето е медицината на бъдещето. И не дълго след това пък Мони каза за тези хора, които лекуват с вода. Всъщност, казва, това е чиста физика. Да, чиста физика е. Но, ако към тази чиста физика се добави и петият елемент на любовта, тогава вече не е чиста физика, тогава е нещо божествено. И какво е чистата физика? Тези хора откриват т.е. не те, а компютъра. Открива уникалната честота, на която вибрира всеки един човек. Знаете, всеки един има такава уникална честота, на която вибрират неговите клетки и зареждат водата, която дават на тази честота. Това е принципа, който е в хомеопатията. Подобно с подобното. Само че при хомеопатията го има субективния фактор и той е двоен. Значи, от една страна, какво ще каже сината на хомеопата, в момента какви неща ще излезнат, и после той как ще ги изтълкува, как ще ги усети тия неща, така че да ти даде точно твоето лекарство, което ще се излекува. 10 000 тия лекарства. Има наистина много добри хомеопати, които имат една прекрасна система, за да стигнат до това лекарство. Това пак е вода, с която няма субстанция, има информация. А тук, ето, медицината се развива и просто
през компютри, през софтуер, се стига до тази уникалност. Но освен уникалната чистота на всеки един човек, има универсалната чистота на любовта и вярвам, че наистина в бъдеще така ще се лекуват хората. Ето сега Георги има хора, които казват, ето Георги, помогни ми. Той понякога го прави. Има една бутилка, пита го, кога си роден, как се казва? Ето казва, това е твоята вода. Пия 3 месеца или как си спазвайки ритуала и всичко ще бъде много добре. Наистина става така. А за бъдеще има и такъв ритуал, който пък Албенка ми каза, значи с тази вода, не за тия дни, знаете, за мълчаната вода си говорихме, тя може и да се заподира, като отидем на това място, което точно на едно място, както бяхме на Юрската жера. И заподираме нашето намерение, нашето желание, така че тя да ни помогне точно за това нещо, в което ние страдаме, в което имаме някакъв проблем, който водата ни помага да го разрешим. Няколко неща, които ни видоха сега за венците, които правихме вчера от билки. Детето, знаете, учител има такава песен. Децата се спяха пред слънчеви лъчи. Всъщност в него число всичко е символ. Децата, това са човешките души, които разцъптяват. И заради това толкова много ми харесва този празник на светята и на билките и на венците. Защото, както всъщност в Венеца, знаете, той се прави, като се взима една основна лампа и около нея се преплитат други две, както са трите потока на енергията в човешкото тяло. Централният стълб, който сега се отваря при хората, и другите две, които като земя се обвиват. Трите енергии. Всъщност, през този ритуал, който направихме, ние може би успяхме да полеем добродетелите в себе си, така че те да не съвтят и да ги подредим по един прекрасен, хармоничен, красив начин. Както са венците. Венците не са случайно нещо. Знаете, атлетите са получавали лавровите венци. Също короната е символ на царската власт. А всичките си имат около главата ореол. Така че беше прекрасно това, което заедно направихме. Също арката. Значи, минаването под арката като един портал. Просто минаваш от едно състояние, пожелава си нещо в друго. Съвсем друг свят може човек да мине през тия портали. И така, това просто са мисли, които се появиха докато слушах Георги и исках да ги споделя. Много съм развълнувана, много просто всичко протече по най-прекрасния начин. И слава на Бога, отново бяхме заедно. Кръга вчера на Бъбрека. Сега слушах едно от дечицата, дето го помолих да изпее нещо. Тя, идвайки насам, е минала и е спечелила един конкурс национален. Но тя не поиска. Но така или иначе тя казва, че тя беседи, нещо ще говоря там. Това кръг вчера беше. Супер! Всички се хванаха за ръце и толкова беше хубаво. И така наистина е прекрасно, когато творим заедно неща. И дай Боже да имаме така вдъхновение за още и още такива срещи. Това е, което да споделя. Благодарим ви. Благодарим. Някакви заключителни думи. Сутринта не гледат са панелката и викат, какво е това? Викам, това е всеки какво. Що? Сега ще ви кажа, за да не ме питате. 12 ъгъла сочат нагоре. Много сме се съгли, за да мери с пойгот. 12 ъгъла има нагоре. 10 ъгъла има
надолу. Така. Какво има още? Има 7 неутрални знака. Това е ъгъла нагоре. Небето. Тия черти са неутралните знаци. Виждате ли ги? Така. Другите, които са, ето, той ъгъл примерно е надолу и той ъгъл е надолу. 10 са надолу, 12 са нагоре. 7 са неутралните, това е старото число на Земята. Няма да ви превеждам какво пише на свекивки на градите, защото ще бъдете на далавера. Само го казвате и се свързвате с мене. О, и после може да ме манипулирате, каквото искат от мен, аз трябва да ви го изпълня. Разбрахте ли сега, защо не знаем на светиите и на боговете истинските имена? Защото си ги манипулирате. Те не могат, като знаеш истинското име, ти знаеш кода, паролата, казваш към това светия истинското име и няма начин на каквото искам да гъмна планета. Ти ще вземе да я двига. За това не знаем. Така. Точките са хармонията. Вижте. Има 8. 8 е новото число на Земята. Новото небе, новата Земя. Като го обърнем, така става знака на безкрайността. Значи има символи. Значи има сталото, което е като 7. Това е неутралитет. Сега съм го оставил. Това се ме интересува. Това е неутрално. Ни така, ни се, но то, понеже живея тук и още ме интересува в крайна сметка. Няма, не съм ответял. Така. И заради това. Но небето е с 2 повече. Нагоре 12, надолу 10. Към земното ядро. Това до някъде и за мъжкия принцип, разбира се. Неутралните и от. И има още 91 точки от двете страни са 91, което показва знака край и знака начало. 19 е Богът начало единицата и 9-ката е Богът завършек. 19. 9 и 1, 10. 10-ката е диаманта. 10-ката е единица и 0. Значи, 0-та е женския принцип, единицата е водещия мъжки принцип. Така. Но както и да го вземе, новото 0-та, която не е празна 0, не е празен звук, това е знак на хармонията и е прекрасно. Женския е мек, фин, откъде си да го погледнеш. Той приема както водата, съда. Съда е мъжкия принцип. Имаме една афора, едно гърне, една стомна. Това е мъжкия принцип, който пази и вътре. Женския принцип е вътре. Той се нагажда, но той носи светлината, живота, милосърдието, щедростта. Съда трябва да бъде пълен. Така. Казах ви вече. Но тук защо? Не съм писал 19 да ми направят, а 91. Защото приключваме цикъла на земното кълбо и директно отиваме към Бога, към единица. Значи аз предпочитам Бога, завършек 9. И след това почваме един. Всичко на чисто и на ново. Затова са 91 точките, а не са 19. Освен това, всеко едно си има, пак казах, символ. 12-те, бившата дозина. 1 и 2 прави 3. Кода на Вселената, ако искаме да се обадим на Господа, е с чисто и просто 123. На Христовото съзнание. Единицата е бащата, женския принцип. Двойката, това е мъжкия принцип. Двойката е женския принцип. Мекостта. 1 плюс 2 дава 3. 3 е резултатната Христовото съзнание. От мъжкия принцип е взето най-доброто от Отца и най-доброто, нещо казват, Вселенската майка или планетарната, Пралая. Душата. Или че е духа. Значи, от духа и душата най-доброто е призвал сина. Тройката. Сина е толкова великодушен и толкова добър, че тази тройка, ако обърнем нагоре, на всички големи свети има един знак, който църквата не знам дали го знае. То е така, точно като е. И точно като тройка, само че с широкото нагоре. Това означава. Какво означава? Светия на светиите. Това означава този знак. Светия на светиите, който има. Кой го има? Света Богородица, Исус Христос и не знам кой го. Симеон може да каже. Аз не съм гледал то чак толкова много икони. Да, старославянски го взимат. Знака на хармонията, аз ти казвам какво е. Добре. Значи, тук ни е дадено възможност да се развивам. Тройката. Ние трябва да я допълним от другата страна. Това е нашето творчество.
Това е нашата тъй наречена свободна воля, като сега имаме свободен избор, нали, за волята малко е по-спорен въпроса. Раждаме се със свободна воля, защото са разумни същества. Няма и хора. Вече сме стигнали. Но дали използваме сега или не, или колко ще ни отпуснат процента, това отделен въпрос. Но имаме свободен избор. Така. Ами, аз смятам сега да преминем на волна програма. Ако имате някакви въпроси и те, ако не съм отговорил на някои на въпросите, е добре, да ми ги кажете, за да видя да направим връзка и тази лекция да стане беседа. А и всеки, освен това, както с нощи много ми хареса, Борис хареса, каза, Симеон говори и рето и хора споделиха, това споделяне е прекрасно. Значи точно споделяне. Какво да споделиш? Всичко трябва да споделиш с другите, ако няма друг и не можеш да го споделиш с Господ. Значи, когато няма, така да се каже, някога Светия апостол казва: и, братя, не забравяйте, един на друг се изповядвайте. Тогава. Не е обязателно да отидеш да си изповядаш на дяда поп, както аз съм го правил десетки, да не кажа стотици пъти от дете. Ей, какво от това? Последния път вече съм голям, хубав, скоро, така преди 15 години ли беше, не знам. Вече когато ме спраха да не влизам в църква, да не се занимава, защото човек е кръст. Ето. Огъня пламъка на запалената свещ си ти, когато си отворен, пробуден, сърцето ти гори. И духа, който е в тебе, дяда поп свещеника, а тялото е храма. За какво да влизаш точно там и на това място? Господ къде е? В ръкотворни храмове ли? Той го е казал още преди 2000 години. Не. Значи всеки човек е храм на Бога. У него духът е свещеника, дяда поп. Аз отивам на дяда поп ръка. И сега, отивам, ще ви кажа последния случай. Голям, хубав, още не носех брада, разбира се, защото аз не обичах брада. И една сутрин отивам, избърсвам, се отивам на един приятел на рожден ден и вечерта ми вика: татко, синко, тут няма се бръснеш кай брада, ама тата ли сте, като станах на 80 години ми каза, той ти викаш, като станеш на 85 години ще изпуснеш брада. Аз съм, каква брада, аз не обичам тия брадатите, те са нещо ненормално. Дей, не ги обичам. Отут си с брада. Няма се бръснеш, докато не ти кажа. Така. Влизам в църквата Света Петка, която е до Света Неделя, от едната страна, и понеже не е всеки поп, само авторизиран поп, чист, примерно в Свети Николай Софийски, която е любимата ми църква, от тримата попа най-стария само той изповядал, ние двамата, ама аз знам, викаме ли, кой си тук ли е? Що? Да си изповядам. Аз си чето изповядам. Значи изповядам се, гушва петели десетера, край. На даларел иска. Викам, нямаш право да изповядаш, обаче това си само твоя. И аз влизам вътре, не знам за какво. Не, свещеник, викам, тук идвам не изповед. Ама си по-остър ли си? Викам, всичко от това я. Аха. Ами вика, аз не мога май, сега ще викна колегата, колегата идва той. Заставам аз така, той тук в линия към ъгъла на църквата и почва. Ти вълче ли си? Не съм. Убил ли? Не съм. Не знам. Почва да избира. Викам, не съм. Викам само да съм пошабал с хубави булки. Ето, така. Да. Добре, поставя. Така. Вика, тарифата е 3 лева, но колко дадеш? 3 лева? Цялата работа за една минута. Не ме погледа, не ме пита. Ето, посланик на Господи. Значи, ако дойде човек, може да си изповядаш пред коня, който ти е докарал дърветата и го поканваш вътре да пие една ракия. Нема се. У вас от двора. Сипаш му на него на себе. Той те гледа и казва: виж какво, нещо напоследък, знаеш ли, чувствам, че трябва да кажа това. Тук е една булка там на един приятел. Нещо напоследък с нея. Ма цялата така. Казваш му на човека човешките и си изповед. Той те гледа внимателно, слушате. Отделя се, разбира се. Да си по-добре на него да си изповядаш. Защо аз обязателно трябва да отида при дяда поп, който ме претупа по бързата процедура, даже не ме видя, дълбо ли съм, човек ли съм, стола ли съм. Гълъб съм, но съм прав.
По някой път съм го. Разрешено ми е 1% да бъда лош. 9% да бъда уличен. И 90% си. Казах и една стая. Разбрахте ли сега? Докато на другите не се дава, те 99 са много по-такива. Не са такива непослушни диви като мене, а на мене те пак са ми отпуснали малко юздата. Вика, айде, пак вика няколко процента там, да ти минат мената. И викам, да, не може да заглеждам майите булки. Обаче най-интересното в този случай. То сигурно това ще излезе така. Отиваме на малето с двама приятели. Вървиме си така, уния гледат хубавите булки, аз като бълък нищо не забелязвам, аз гледам човека в лицето. Минаваме и те почва да коментират, вие тази булка, а един ви казва, това е силиконка, не е силиконка. Да ли ме напитне, гълите. Да искат разрешение да пипта сега силиконка, да направо топи двамата. И това са мъжки работи, нали? Ама, това е голем компромат против мене, нали, че говоря, но аз не. Аз съм си чист. Аз съм спокоен, аз отивам да си пия кафето, но минаваме по плажа, нали? Отиваме до заведението и уния чисти, просто предаваме разговор на двама мои близки приятели. Не, че те не са се запътили по духовния път. Обаче върват и това си говорят. Двамата, аз понеже бях с тях ги слушах и сега правя предателство. Не е предателство, разбира се, когато е хубава шегата, както одеве като казах, учи на един мой познат, брат му учи за пост. И трябвало да минават, като да правят ритуал. Венчавка и ритуал опяване. Сега ще дам думата на сина. Той ще каже по-точно от мен, обаче он не така го разказва, първи път от и вика, това има нещо като изпит или да се види какво правят. И той сега хванал казани хазайката, където живеел, и те двамата заставани така, и той мени, корони, венци, това, всичко, върти около тях с една кърпа пещия, слага, не знам какво ли това прави човек. Хубаво. Обаче трябва ли ми опел. И той вика на баба си, баба му като се прибрал, баба му някъде към 90 години. Баба, я легли тук сега. Защо не? Легни, сега, аз трябва да тренирам опел. Не съм още жива. Има време докато ме опеща. Значи, че той учи. Нали? Учи, се става поп. Баба предварително, няма да направи генерална, нали? Нях се от сърце. Целият ден ми беше весело. Аз още им си кафето, това цялата сутринта в 10 часа. И он я разказва на масата, как бабата било цяло и вървял около нея. Няма нищо. Ето, което го казвам тази случка, ние взимаме веселата, хубавата и щастливата страна, защото животът е безкраен. И оттам бабата е почувствала любовта на внука. И се е радвала. И се става поп, нали? Какво? Аз съм опит, аз съм експеримент. Да, добре. Сега вече имате думата. Вие до сега имахте, гласно или негласно. Всяка една ваша мисъл е едно слово и една дума. Изпратена към мен и към Вселената. И аз заради това обикновено, като отговарям на един въпрос, отговарям още минимум на 10. Ден не няма. За да ми е чиста съвестта. За да не ме питат някой чак толкова често. Но сега, ако имате нещо, наистина да споделите. Хубаво. Ето. Значи, учителя Бенисадонов казва, ние трябва да сме слепи за негативите, за тъмните страни от живота и така нататък. Не да не ги забелязваме, но да не ги коментираме и да не им насочваме вниманието на другите хора, а и на нас самите към тия събития. Не, защото това е енергия, която я пускаме на пусто в състав. И не се използва по предназначение. Следователно, хубавите неща се взимат и аз от това опело взимам само хубавата част. Не ме разбирате, ако се погледне и кажа, какво е това? Напротив, във всяко едно нещо може да се изведе хубавото. Сега ще ви кажа, сещам се от млади години на стихотворение. Носят ковчег. Мълком всеки го гледа. Спира цялата улица. Една смърт. И в тишината едно дете казва: майко, колко е хубав ковчег. Прекрасно стихотворение. Съжалявам, че не се сетих да си го сложа в стихотворение.
много стар. Писал съм го, като живеех в Бургас. Това е истински случай. Седа на улицата. Това не съм го написала. Обаче е абсолютно истински случай, точно така, както току-що го чух. Видяхте ли сега непоквареното съзнание и в това, което всеки човек почва да пищи, бе, айде, това се го понеси напред с крака. Да, ама детето не вижда това. Вижда само красотата. Разберете ме, 8-ият смъртен грях, след 7-те, които ги е написала черно на бело църквата и които са приятели. 8-ият е да не забелязваме красотата, виждаме като деца. Кое е първото нещо при духовния човек? Да вижда само красивото в живота и да го пресъздава, да го разпространява. Това е истинската духовност. Да не го задържа за себе си. Дето бърка да вика. Абе, я дай пусни по интернет утрената молитва, нали? Защото аз съм я казал на няколко човека, те сутри си я казват, на тях им е добре. Що не я казаха на ти? Значи, когато искаш нещо духовно, не го искаш никога за себе си. За себе си, ако вземеш един хляб и си гладен, ще се отдадеш един краищник, ще го хапнеш. Но духовността цялата може да я раздадеш, защото Бог веднага ще се напълни. Това е. Ето това е огромната разлика. Тя командва всичко. И затова грехът на духовните. В Евангелието тук пише. Черно на бяло. Кои ще бъдат съдени? Духовните. Посветените. Нищият духом няма да бъде съден. Той минава без съд на роя. Но ние, които сме пробудени, просветени, одухотворени, така да се каже, ние ще бъдем съдени. И затова нашите изпитания са по-големи от на други. Пищим, обаче, точно това е изпитание. Изпитание, или както ще е, некомфортност да го наречем. По-големи. И ние пищим, ама за това ще имаме и по-голяма награда, ако го издържим без да мрънкаме, а с благодарност. Защото нещо добро или недобро, ако се случи, казва учител, благодарете. Непрекъснато се молете и благодарете. Ето няма нищо лошо в това да се молиш. И няма нищо срамно, да глас или нула. Независимо кой както иска тук да ме разбира. Еми, благодаря ви за сега. И ако имате някакви въпроси за споделяне, благодарим на Всевишния най-напред. И на всеки един от вас, защото сме част от него. То не забравя ми себе си, благодаря. Дано всеки път се питам и единственото, което ме смущава, дали съм си свършил работата така, както искат от мен. За шестица. Там оценяват и по шестобалната система. Това, викат, да, тройка, четвърка, ама докато не си вземеш изпита за 6, духовна трансформация, не ме пускаха в другия семестър. 10 дена по-късно, 20 дена, вземам си изпита и тогава. Като през цялото време те карат да ценираш. Като бяло, зелено, червено или дългото е зелено. Няма сега, няма измам. Но има веднага ефект. Така и да други работи. Поляната е зелена. Нали? Детето, ако го видиш какво е красиво, палово, какво ти да кажеш, пак има. Всичко с всичко е свързано и всичко с всичко е взаимно свързано и взаимно обусловено. Разберете, ние ако правим на някой недобро, няма начин и обществото да не получи недобро, а и ние сами. Но ако правим на някой добро, първото нещо, което е, на нас се връща най-големото количество, на него се връща, на който към някого и на цялото общество, на цялата вселена. Това добро. Бог го увеличава много. Така. Още веднъж ви благодаря. Ако има нещо, мислете. Сега е момента, ако не, да дадем и на Симеон пак думата. Ако искате нещо, така специално, по-висок. Или на който иска, тук може да излезе и да каже нещо. Е, тук. Значи... Аз да кажа нещо организационно. Преди да съм продължила, значи стане медитация или... Не знам, това беше медитация.